Явно не сме готови. Обичаме ви, господине! Обичам ви, искам от тук нататък всички да успеете и това, което си помислите, това, което мечтаете най-много, да ви се сбъдне. И винаги можете да знаете, че ако аз мога с нещо да ви помогна, с съвет най-вече, винаги може да се обърнете към мене и да разчитате на такъв съвет. Благодарим, признателни. Аз също искам да ви благодаря за 4-те години, през които покрай вас отделно, че ви учих на история, отделно, че като класен някой път съм бил и така строг с вас. Успях и аз много неща да науча, за което ви благодаря искрено. Жив и здрав! Едно! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! Додено, маски! Не, аз не пия тото. Ами няма да е лошо някой да ви говори. Какво ще ви покажа? Ма ти не дай какво? Ръв ми част, аз ще ви помогна. Той е много хубаво. Аз нямам какво ще ви покажа. Сега го обърнете наобратно, за да може да излезе. Така ли? Ми да. Или така. Обърнете го. Това така ще направите си безбук. Няма начин. Няма проблем. Няма начин да не Тук се има една направи. чанта да не е смачкаме, не знам. Стойте ли? Господин само къщи долу. Обяе. Аз колко не бях опакована. Това трябва да е в центъра някакъв.